Здравейте! Как сте днес? Искам да ви разкажа малко каква беше разликата между зимата, която започнахме продуктите на Aquasource, това е зимата на 2022 и зимата на 2023 след една година прием на продуктите от цялото ни семейство. Основната разлика, всъщност аз започнах да взимам продуктите на децата си заради големия си син, който много се разболяваше, ходи на градина и доста често се разболяваше есента на 2022 година. Говоря за през 2 седмици, вкъщи за 2 седмици. Много често давахме антибиотични капки за нос, тъй като при него хремата беше доста постоянна, доста гъста и се стичаше назад постоянно. И много трудно се справихме с тази ситуация. Заради тези ситуации превръщаше се в кашлица, имаше температура и така всички покрай него се разболявахме. Бяхме и с малко бебче тогава. Малкият беше на 3-4 месеца и съответно и той прихващаше с пълите. За съжаление, всъщност не за съжаление, тогава всъщност се навихме с мъжа ми да започнем да даваме продуктите на Aquasource и на тях, за да видим ефекта. Реално дали и това ще ни помогне, защото нещата от аптеката, сироп за кашлица, спрей за нос и така стандартните неща, които изписва един педиатър, ни помагаха до следващото разболяване. Генерално не виждахме никакво подобряване в имунитета на нашия син. Изобщо на цялото семейство. Сещате, при всяко разболяване трябва да ходим бързо до педиатъра, ако не се оправи до 2-3 дена и няма никакво подобрение и като цяло чакахме по 2 часа пред педиатъра с всички други болни дечица. Мъжа ми, аз бях майчинство, но мъжа ми също се разболяваше, който е на работа и понякога се налагаше да се има болничен. Аз се разболявам като майка с 2 деца. Болни, супер беше. Затова така решихме да се подкрепим и да видим дали ще има ефект реално. Не вярвахме, но искахме да видим дали ще има ефект. Започнахме с малко продукти. Малко продукти давах на големия си син, на малкия още не давах в този момент. И какво стана? Разликата е с времето давах все повече и повече, защото почнах да осъзнавам, че това са супер храни. Това са нещата, които му давам за храна и съответно има много полезни витамини и минерали вътре, изцяло натурални. Разликата с нещата от аптеката, които са мултивитамини за деца, е, че в тях има химия. Все пак те са някакъв слепващ агент, някакъв консервант, зависи от какви съставки са, но като цяло там има химия, която реално не ни е необходима, даже ни вреди. И колкото пробвали сме някакви неща от аптеката, преди Aquasource не бяхме доволни, нямаше никакъв ефект и заради това държа да подчертая, че Aquasource са храни изцяло натурални, просто изсушени на прах и сложени в капсулка, за да може да се задържат, да няма окисляване. С времето натуралните неща се развалят. И така, но когато са сложени в капсулка, изсушени са на подходяща температура, която не надвишава 42 градуса. Почти всичките неща така са изсушени, за да се запазят максимално минералите и витамините вътре и всички хранителни вещества в самите храни. Знаете, че при термична обработка витамините и ензимите общо взето намалят и изцяло изчезват даже. Така че затова супер храните на Aquasource са доста лесно усвоими от организма. Съответно, витамин С, витамин Д, всичките алфа-водораслите, които са с целия витамин Б комплекс и много други витамини, аминокиселини. Това е храна. Лесно се усвоява, изцяло натурални са. И чакайте да се върна на темата. Каква беше разликата? Значи последната зима, през която сега да кажем, че свършва, защото сме накрая почти, бих казала, че има огромна разлика. 2 пъти е бил с хрема и с кашлица, които задържа повече време. Но нямаше температура. Хремата успявахме да я преборим, просто отне малко повече време. Добавихме хомеопатичен спрей за нослето, който също ни помогна.
Втория път се наложи антибиотични капки, защото така просто не успяхме да го овладеем на време, но в крайна сметка първата зима прекарахме на антибиотични капки, може би 5-6 пъти сме давали за цялата зима. От тогава до сега сме давали само 2 пъти. Значи за цяла година, от миналата пролет до сега сме давали само 2 пъти. За мен това е огромен успех, при все, че той беше постоянно с много неприятна хрема. Кашлица съответно и се доста често се влошаваше. Така че това е моето впечатление. Година и половина по-късно, както ги давам храните на големия ми син. Като цяло всички в семейството му доста по-рядко се разболяваме. Доста бързо също така. И много се радвам, че го правим. Си подпомагаме телата сами да се справят с изцяло натурални храни. Вместо да изям 6 лимона на ден или 10, да си направя лимонада, защото не винаги можем да приемаме такива количества плодове, когато сме болни, особено лимоните, нали, в един момент става неприятно. Така че определено се радвам, че се доверихме на продуктите и че можем да се справим с много голяма част от предизвикателството, здравните предизвикателства, с тях, давайки повече ресурси на тялото ни самия да се справи. Ако имате въпроси, имате нужда от индивидуална консултация за вас, за вашата дечица, за родителите ви, пишете ми, на среща съм. Можем да обсъдим нещата и да ви препоръчам подходящи продукти. Ако желаете да ми се доверите постоянно да съм ваш консултант, също ще се радвам. Благодаря ви много. Хубав ден!